Уважаеми зрители, насочваме нашия поглед първо към вратарите по традиция. И така, след като в два поредни кръга спечели вашия вод за най-красиво спасяване, сега Петър Маринов застава начело на нашата класация за най-добрите вратари на 28-я кръг с наистина великолепно представяне и много сериозни показатели, които ще разгледаме след малко. Наистина 9 спасявания, 7 пресечени центрирания, буквално говорят сами по себе си за това, което Петър Маринов е направил и за приноса му в двубоя на ЦСКА 1948. Твоето мнение, разбира се, за това представяне, за тези цифри и като цяло твоето впечатление, тъй като вече не говорим за 1-2 двубоя, а 5-6-7 мача, в които този вратар можем да го наблюдаваме, така че ще ми бъде интересно твоите впечатления от него. Много добър пример, много положителен пример за това как млад български играч, получавайки шанс, може да се възползва от него, може да захапе, казано на футболен жаргон. Откакто започнаха да разчитат на него, не показва колебания, не показва притеснения заради липсата на опит. Напротив, от матч на матч така се чувства все по-комфортно и израз на този комфорт, може би външен, защото той вътрешен няма как да съществува, още не е възможен без опита. Но последният двубой, в който и числата са му толкова впечатляващи, говори за едно надграждане, вече за едно така спокойствие при него на терена. И такива представения, като в този двубой, ще бъдат пък основата за бъдещи още по-добри резултати. Съгласен съм с теб, че вече в низ от двубой се представя добре. И всеки един млад състезател, който се умява да се наложи, в моите очи е герой. Абсолютно, 100% се присъединявам към теб. Индексът му е 5.09. Повярвам, доста често се занимавам с предаването и много рядко можем да видим такъв индекс от вратар, особено ако той не е спасил дуспа, да кажем, но в случая 9 спасявани, 7 пресечени центрирания. Наистина, уау, като извод. Извинявай, но с риск да се повторя, задължително може би да отбележим отново, че става въпрос за млад състезател, който играе реално на такова ниво от 4-5 двубоя. Така че това допълнително някак си прави постижението му доста по-ценно, по-забележително в моите очи, категорично. В доста голяма част от другите кръгове Федерико Барио със своето представяне също щеше да заслужи първото ни място с 7 спасявания и 4 пресечени центрирания. Наистина поредно така феноменално представяне от стража на Ботев Враца, който за съжаление може би ще пропусне следващия двубой поради контузия, но Федерико Барио по-скоро затвърждава доброто мнение, което сме изградили за него. Да, аз не съм изненадан. Той работи добре под ръководството на Ицо Митов и тези резултати са видни. Добър вратар, мисля, че едно негово спасяване ще видим и след малко в класацията от Данчо, който е изкарал. Така че поредно добро представяне на вратаря и с една от фигурите с заслуга, затова Ботев все още да се опитва да се спаси. Категорично е така. Петър Дебърлиев, Хидиет Ханкич и Александър Любенов допълват топ 5 при вратарите, като ще си позволя да отправя комплименти към Александър Любенов. Първо за това, че толкова бързо успя да се завърне след много тежката контузия в областта на главата, която получи, и да запази суха мрежа в крайна сметка, която пък донесе и трите точки на Локомотив София срещу съперника в вчерашния двубой Берое. Любенов е отделна тема и тя излиза от това, което каза ти, от тази конкретика и специално представянето му в този кръг, защото той цялостно до тук, откакто Владо Манолков работи с него и му гласува доверие категорично, заставяйки зад гърба му, оправдава това доверие и смея да твърда, че може би най-постоянният играч на столичните железничари последните много месеци вече, като постоянство. Така че аз не съм изненадан, че той стисна зъби с маска, отново се върна и отново бе на висота.